Здравейте хора, днеска ще снимаме видео в YouTube. Тук сме на Самоков, на вакансия футболна за стадион Раковски. Тук някой метна, тук някаква чехла. Сега ще ви покажа нашия гост. Стиви. Дай пари за пасти. Нямам пари, ба. Пашо нямаш, ба. Да, прави нещо, трябва да подредим. Защото тренираше ни. Ние сме тук на футболен лагер. Само Левски, да знаеш. Само Левски, Раковски, плюс и истинския Левски. В момента гледаме матч по Нова Спорт. С жълт картон. Ама ви, то там един отбор има червен картон. Както така. Искам само да ви питам 3 въпроса. Неймар или Халанд? Неймар! Добре. Меси или Роналдо? Меси! Роналдо или Зидан? Зидан. Роналдо? Криштиано. Роналдо или Зидан? Криштиано. Зидан или Роберто Карлош? Роберто Карлош. Само така! Само Роберто Карлош! Не знаем кога ще излизаме. Колко ще излизаме? 4:30 ще излизаме за тренировки. Тъй, че очаквайте още една част. Довиждане!